Приятели, тръгваме да ликнем пиленцето. Ето, с Ави сме готови. Ще отидем на едно място, покрай което минаваме почти всеки ден. Не, ние всеки ден минаваме там. Но никога не сме спирали. Местността е Бабата. Там има изграден парк от бившия кмет на Ново село, където има такова като старинно селище, има като динозавър и е много забавно. Но ние наистина никога не сме спирали за толкова години. Там е високо, широко, спокойно и ще ни е най-спокойно да пуснем пиленцето. Да. Това ще е първото видео с пиленцето, ще го излъчим в този клип. Да, много се вълнуваме, много се забавляваме, тъй като това е покупка, която така от доста време обмисляме и за нас е важна. Така, един специален коледен подарък за нас. И така, включваме се след малко от мястото и да видите първия полет на пиленцето. С пилот, естествено, мини. Здравейте, приятели! И ето ни от мястото. Център за увеселителни и културни дейности Ново село. Така се казва. Ето там, вижте, даже има като замък. Там правят състезания. Напред е като писта, състезания с коне, с мотори. Сме виждали. Както пак казвам, ние за първи път сме тук. Всеки ден минаваме покрай това място от години. Но не сме спирали. Както и това, че все още не сме посетили крепост Перестер в нашия роден град. Си е, нали, както казва, малко несериозно от наша страна, но смятаме, живи и здрави, като се постопли, да се качим и съответно да снимаме с дрона, защото ще станат със сигурност много красиви кадри. И така, ето, виждате, има беседки, люки. Ние паркирахме ето там. Когато идвате от посока Пловдив, посока Пещера или Ново село, излизате от Ново село и веднага след табелата има отбивка. Пътя ви отвежда точно до тук. Има къде да се паркира, до някъде асфалтирано. След това е като черен път, но е доста добре направен. Има параклис, ето там. Има и като затворена беседка. Ето ги и другите динозаври. Кораб не съм го виждала. Има и маймунки. Като старинно селище. Все едно. Надписа Ново село е светещ, както и там отгоре на хълма има кръст, който свети през нощта и е много красиво. Пилота се подготвя за полет. Ето. Влади ще отиде да изследва какво има там. Или да видиш, мамо, какво се крие там. Ето, вижте, кораба, за жалост, има покути, които не са изхвърлени. Аз снимам с телефона. Мислехме да вземем камерата, да използваме картата, памен да видим дали ще стане.
защото ни казаха, че този вид карта памет може да не пасне. Но ако я купим предварително, после не може да я сменим. И тъй като ние имаме такава за камерата, решихме първо да я тестваме и след това да закупим. Камерата иначе има 2 гигабайта, т.е. може да направи и 10 минутин клип поне. Има индианци. Владе, лайла. Може да се качиш на кораба. Да си пират. Или там на конник. Горе има оръжия, има ракета, леле. Знаеш ли как се казва това оръдие, с което са разбивали стени, Влади? Таран. Таран, това е древно стенобойно оръдие. Точно така. Засилват и удрят. И ето. Подготвят се за първия полет на птичката. Съби държи дрона. А Мими ще го стартира. Видя ли го, Владе? Да, видя ли заек? Дивия заек. Айде, птичката полетя. И аз я не знам въобще дали ще мога да хвана дрончо с камерата на телефона. Той изглежда като някакво. Аха, ето го. Дрона тръгва към тук някъде, естествено, Мими ще включи видеото от самия дрон, който ще се заснеме. Разбира се, първото няма да е много професионално.
някаква пчеличка. И ето пиленцето каца. Аха. Вижте. И двамата са като професионалисти. Какво ще кажете след първия полет? Да ви интервюирам. Добре. Лесно ли е? Как се управлява? Лесно, трудно, кацане, излитане? Ами аз в принцип имаше клипче, където показва кое какво, как да го прави, затова гледах го, нали, знам поне как да го управлявам. Аха. Добре, сега издигни дрона и дай на Влади да... Айде, Влади има голям мерак да... Така се издигна преди път. Влади, нека първо да го издигнем и как ще ти даде. Вие направихте ли видео? Да. Добре, супер. Издигни го. Дай го материалите. Пиленцето и Влади. А като дойдохме ние тук, е там в тревата един голям див заек с дълги уши избяга. Влади, не бързай, слушай кака. И това надолу на... Това не е игра. Влади! Гледай където си го водиш, нали, трябва да ти е да може да го виждаш. Това се действа внимателно. Ето Влади вече управлява дрона. Влади, забавно ли? Да. Да, птичката. Как ще кръстим пиленцето? Дрон? Дрон. Не, нагоре. Да, още нагоре. Ехе. Издигнаха го на високо. Дай на трето. Забавно ли? Да направиш едно кръгче около ново, около ново село и там към Къртия. Аз искам да видя как следва дрон. Обект. Направи това първо, тати, където иска и така. Да, така както виждате, скъпи приятели, тестваме различните функции. Сега ще отидат до надписа, ще го издигнат към кръста. Едва ли ще има видео за всичко. Просто, както казахме, забравихме картата памет. Да тестваме дали тя въобще ще се... В смисъл, това не мога да се увеличи. Не мога да записвам. Колко време да... Тате, остави сега, като не може. И дрона избяга. Вижте. На 2 гигабайта толкова малко да? В момента пише, че записва, но не знам дали пише storage full. Може би ще изтрие по-старе. Да, бе, ще не записвам. Що? Не видим как. Виж колко готино изглежда. Ето.
Виж как се вижда цялото село. Ето, това може да Да. покажеш с камерата да се покажеш. Да. О, Боже, майка ти как се любова. И ето вижте как изглежда цялото село. Се вижда. Я обърни към кръстна. Искаш ли, Влади, още да управляваш? Да. Айде, дайте му да се забавлява малко и той пак. Нека да го върна малко. Върни го да му. Чакай как. Ето как. Къде е дрона? Там. Не знам, само да пусна малко по-надолу. Ето го виждаш ли? Да. Как малко по-нависоко лице. Ето пиленцето. Но то е даже и на това. Ето. И сега ни снима. Я да видим. Ето. Това Дрон. Ейча, което виждате Е на дистанционното. екран. Е дистанционното, това е, връща се на към него. Аха. В момента. Супер. Айде внимателно, както Кака обясни. Аз не знам. Вижда се бе. Тук. Да, се вижда на тази разстояние леко. Да, вижда се. На това разстояние се вижда като една точица. Като досадна муха. То така и жужи като в Да, то така и жужи. Спря ли запис? спряне за... Така. Нека и той се научи. Достатъчно голям е. Да, бе, да. Да. Нали, Владенце? Колко е забавно. Като отидем на къмпинг, ще правите снимки така на гората, нали? Влади, стига. Тате. Какво не? Той не прави нищо. Обикаля. Тати е по-притеснен от мама този път. Аз съм по-спокойна. Затова сме на това място, защото е поле. Тази местност се нарича Бабата. От едната страна е Ново село, от другата страна е Исперихово. От едната страна е област Пловдив, от другата страна е област Пазарджик. И така, Влади се забавлява страшно много. Влади. Това не е игра. Виж колко добре го управлява детето, бе. Виж? Нали? Супер си, Влада, браво. Влади, връщай го. Айде сега дай на Кака да покаже как е тая функция, дето да следва. Така, след малко ще покажем функцията да следва. Или сега ще я покажем. Как е муха на английски, Владе? Москито. Москито. Флай муха. Флай. Москито е... Мухито. Москито е това, където ти пие като... Комар. Така ли? Да. Досадна муха ще го кръстим. Москито. Ето, приземиха. Сега трябва да видим дали вече дрона ще следва някога тази функция. Айде върви напред да видим дали ще следва.
Не ще да идва. Ето сега следва. Дрона се върти. А може ли в смисъл ти да вървиш и той да върви след теб? Леле, как е интересно. Значи аз не виждам перките, обаче като снимаш се виждат, да. Ето тръгна. Ето вижте. Кученцето тръгна. Да. Ето и функцията, която следи дадения обект и се движи с него. Значи най-много се забавлява Влади. Не, Владиславе. Той не е коза да пасе. То се чува този звук. В момента следим. Аха. Като се едно някакво звънче се чува на моменти. В момента не следим. Да бе, презмерите. Да направим това. Ето Съби сега ще хваща пиленцето. Той отива при такова. И аз как се... Да, отива при стопанина, при пилота си отива. И пиленцето е някъде. Ей, там горе. В момента двамата оператора и пилота правят видео. А пък ние с Влади се забавляваме. Влади управляваше дрона. И какво ще каже Влади? Хубаво е. Хубаво е. Забавно ли? Да. Пиленцето отиде на разходка. Как се казваше пилицата? DJI-5. Не, партизанско име. Москито. Москито. Партизанското име на нашето пиленце ще е Москито. Москитото, те са вредни те москитото. Виж ли, той ще бъде. Това е китайски дрон. Сега ще го оставям да снима, докато се паркирам. Как се казва? Китайско москито. Китайско. Само да поясним за застраховката. Във вчерашния клип, както говорихме, че ще прочетем условията и ще решим дали да направим. Съби да обясни цялата ситуация, тъй като той чете, разглежда, преглежда. Значи застраховката за една година струва 90 лева. За 2 години струва 150 лева. Обаче, както се казва, дявола в детайлите. За така. Ако дрона, нали,
голяма част от нали, там обяснението е, че при нормална повреда се покрива от неговата си стандартна гаранция. Обаче ако дронът бъде примерно ударен, той за една година имате право на 2 замени, като една замяна струваше 189 евро, мисля, че беше. не. Замяната, когато има части от дрона, струваше 69 евро. Плюс разходите за доставка. Това не беше ли доставката да се? Когато дронът, примерно, как го наричаха, fly away или Отлетял за винаги. отлетял за винаги, няма дрон, замяната струваше около 169 евро. Не се лъжа. Или пък около 270-280 лева. Не е безплатна замяната. И да кажем, че това доста надхвърля бюджета, който си бях поставил от начало. Да, доста го надхвърля Доста го като надхвърля цяло. и решихме да не я правим тази застраховка. Не казвам, че е лоша, но просто според мен си губи смисъл. Разходите са доста големи. Да. Дали ако беше примерно 50-60 лева на година, бихме, нали, така си го позволили. Преди примерно така бяха застраховките. Аз си спомням за телефоните поне. Имаше застраховка защото за са ни телефони. предлагали. Примерно на един скъп телефон застраховката му струваше, да кажем, телефон от 2000 лева. Беше нещо от сорта на от сорта на 7-8 лева на месец. Или пък 60-70 лева на година. Да. Което е доста по-достъпно. И така, за това решихме да не я правим. Както виждате, нашия пилот се справя прекрасно. Те събират вече пиленцето. Влади асистира. Мястото е страхотно. Препоръчваме го за разходка също така. Мими ще включи някъде по време на клипа за снимането с дрона, видеото, което ще се е получило. Съответно, като се приберем, ще тестваме и картата памет, която имаме за камерата, която също е DJI Action камерата. В магазина ни казаха, че тя може да не пасне с дрона. Ние ще тестваме, както ви обясних, и съответно, ако стане и всичко е окей, поне така мислим. Би трябвало да стане, но тъй като картата струваше около 50 лева, 45 лева. 45 лева. Тази Да. 256 гигабайта на SanDisk. SanDisk. Да, нещо е такова. В принцип всички са китайци, трябва да се разпознават, ама нали, като я разопаковате, не може да я върнете, защото не става. Та, съответно, ако стане, ще си купим още една такава. Ако не, Ще търсим друга. оператора ще прочете какви ще са изискванията. И ще търсим друга. Естествено, пак ще търсим някаква промоция. Съби гледаше чантичките. Ти поръча ли чантичка? Или си още в процес на търсене? Колко горе-долу струват иначе? Около 25 лева. Около 25 лева струва една чантичка. А чантичките, които са маркирани с DJI, са около 100. Ние пък ще си лепнем стикърчетата от DJI. Нали такава? Мими, какво ще кажеш за първия полет на Супер беше. москито? Забавно. Да. Няма да му това името. Няма да му е това името. Казвам не. Може да го кръстим нощен бегач. Има такъв вид комар, между другото, даже мисля, че. Да. Влади си намери там някакви инструменти. Само внимавай да не се удариш.
Железа са, да внимава да не се удари. Няма какво да направи с тях. И дъска, която се разпада. И виждате, мястото е готинко, наистина. Спокойно е. Може би малко трябва да се поразчисти. Тук. Може би повече го поразчистват покрай празниците. На Тодоров ден тук правят, мисля, че се казваха коши или се казваха? С конете. И състезанието е точно тук. С конете. Стартират от тук от двете места. Ето, аз в момента ви следвам като дрон. Само дето нямам неговата стабилизация и еднаква скорост. И така, скъпи приятели, видяхте първия полет на нашето пиленце, за което все още не можем да стигнем до консенсус, каже му индианското име. Така. Не, няма да мога. Тук има спор. Не. Влади бързо реши, той да... И така, ще ви запознаем допълнително с името на Дрончо, когато го вземем. За сега си остава, когато вземем решение, до тогава си остава пиленцето. Може да остане пиленце. Да. Така, първи впечатления. Дрона е страхотен, управлява се лесно. Ето оператора ще каже. Влади също се справи перфектно, много се забавляваше. Ще видите видео, естествено, кадри. Това, че си има екранче на, как се казва това, контролер? Как се казва? Да, контролер е голям плюс, защото допълнително телефона ни ви се натоварва. Нали, това беше една от идеите. Следва обекти, което е много яко. Преследваше Мими. И забавно е. Не знам какво повече да кажа. Аз страшно много се вълнувам. Нали, знаете, мен в принцип такива неща много си ме вълнуват. Обичаме пътешествията, обичаме да се забавляваме, обичаме природата. В предишно наше видео видяхте как си закупихме новата палатка. Нямаме търпение да стане топло и да започнем да къмпингуваме. Ако това, което правим, ви харесва и се забавлявате заедно с нас, ударете по един лайк, абонирайте се за канала и бъдете част от нашите приключения. Ние сме семейство Заимоми, монтира нашата дъщеря Мими и до скоро!